Чрез едно пътуване на екипа ни, всички ние бяхме по светите места. Нека ви припомним. Пред стените на свещения град Йерусалим, най-святото място за християните на земята. Всеки камък тук е напоен с история. Тук Авраам принася сина си в жертва на Господ, а сина на Давид, Соломон, построява храм, за да положи в него каменните скрижали с 10 Божи заповеди. Тук Исус е распнат на кръста, за да спаси човечеството от греховете му. Преди около 2000 години, въседнал бяло магаре, Исус влиза в града, посрещнат с възгласи Осана, за да извърви своя път към Голгота. В подножието на Елеонския хълм е разположено мястото, където минават едни от най-драматичните мигове от земния живот на Исус Христос – Гециманската градина. Тук, в навечерието, преди да бъде разпънат на кръста, Христос идва да се помоли. Тук Юда Искариотски предава своя учител с целувка срещу 30 сребърника. За Исус това е целувката на смъртта. За християните – начало на един нов живот. Лявата ни страна в момента е мюсюлманско-палестинско медрасе, училище. А от дясната ни страна, моя дясна, ще видим, има две католически църкви. Едната се казва църквата на обвинението, и църквата на бичуването. Защо? Защото тук Пилат Понтийски осъжда Исус и тук за първи път римските войници бичуват Христос преди той да поеме кръста. Екзехомо е фразата, която Пилат Понтийски произнася, когато извежда Христос и го показва на тълпа. Да. Казва, ето човека. Защото той иска да го освободи. Им казва, ето човека, какво да го правя. И тълпата крещи, разпни го, разпни го. На това място се вярва, че той поел кръста, на който ще бъде разпънат. И от тук всъщност започва неговия път към разпятието. Тук всъщност е първото от трите падания на Христос под тежестта на кръста. Тук той пада на първи път, след което изправяйки се и продължавайки, вижда майка си, която го гледа по пътя към Голгота. И точно от другата страна на този малък параклис ще видим обозначението за четвъртата спирка по пътя към Голгота. Още две спирки. Всъщност се създава Мария, която го вижда. Да. Виждате, тази вдълбнатина се вярва, че е мястото, където и Христос се е подпрял на стената и това всъщност е отпечатък от неговата ръка. И разбира се, днес всички поклонници докосват място. Стигнахме до шестата спирка на Христос по Виа Долороза, където се вярва, че Вероника, като след това става света Вероника, избърсва кръвта и потъл челото му със своята кърпа, върху която след това чудодейно се отпечатва облика на Христос. И неръкосътворния образ на Христос. Да, и тази плащеница се пази в Рим. Тук сме пред седмата точка. Да, стигнахме до седмата точка, където е мястото на второто падане на Христос по пътя към разпятието. Тук има малък параклис, в който някога, особено по Великден и на католическия, най-вече на католическия Великден, непрекъснато има групи, които спират, които се молят, заедно пеят песни и химни. Дори виждате, че и сега се пускат хора, туристи, които могат да влезнат вътре да се помолят. И така е на повечето места, където има спирки, има малки параклиси или църкви. Тук е мястото, където Исус среща няколко от жените на Йерусалим. Им казва прочутата фраза «Не плачете за мен, плачете за себе си и за своите деца». Успокоява и след това продължава, носейки кръста си към мястото, където ще бъде разпънат по-късно на Голгота. Виждаме
мястото на деветата спирка. Това е последната спирка, всъщност, преди да влезнем в църквата. Тук сме, да, тук сме вратите на Божи гроб. Пред вратите на Божи гроб, ето през тази малка порта, тази малка арка, ще влезнем в двора пред главния вход на църквата. Църквата, която е построена за първи път от византийски император Константин Велики. Неговата майка Елена е тази, която всъщност за първи път идва тук и открива Божи гроб, и открива свещения кръст, на който е бил прикован Христос. В течение на вековете тази църква е разрушавана, построяване на ново. Първо е била доста по-голяма, след това е преправяна и това, което виждаме в днешния и вид, събира всички християнски църкви. Пред вратите на Божи гроб съм. Тук, вътре на това свято място, са последните пет спирки от земния път на Христос, преди да бъде разпънат на кръста. Всъщност след смъртта на Христос, едно от централните места в християнската религия, това е плочата, върху която тялото на Христос след свалянето му от кръста е било помазано и повито преди да бъде положено. Ето стигнахме до последното място, най-важното място в християнската религия, гробът на Исус Христос. Тук сме в предверието на Божи гроб и виждаме част от скалата, върху която е седял ангелът. Когато са дошли да търсят тялото на Христос, което е било погребано тук, тук е седял ангелът, който е известил, че той е възкръснал и не могат да го търсят вече сред мъртвите. И от тук влизаме през тази малка врата, този малък отвор в мястото, където е било положено самото тяло на Христос. Влизаме в мястото, отредено за гръцката православна църква. Това е така наречения католикон. И точно пред нас виждаме къде според християнската църква се намира пъпът на света. Това е така нареченият омфалос. Точно пред нас виждаме Голгота. Всъщност под стъклото виждаме скалата, където е бил побит самият кръст. И там, където виждаме хората, които коленичат, пипнат, е едно парче от скалата, което е оставено открито, за да могат всички вярващи да го докоснат и да отправят молитва. Това е долната част на скалата и много добре се вижда пукнатината по средата й. Според поверието, когато Христос е бил разпнат, се появила буря и земетръс разцепва скалата на две. И точно тук виждаме тази част от нея. Това също според друго поверие под мястото, където е бил разпнат Христос, е бил заровен черепът на първият човек, на Адам. И всъщност, когато Христос умира с кръвта си, която се стича от кръста и напоява земята, той изкупва греховете на цялото човечество. Вътре може да видим парче от кръстът, на който е бил разпънат Христос. Едно малко парче, после ще видим къде е бил намерен самият кръст. В момента се намираме, може би в най-ниската точка в църквата, това е криптата на Света Елена. Защо на Света Елена? Защото се счита според поверието, че това е мястото, именно тук, където Света Елена, майката на император Константин, е намерила трите кръста. Три кръста? Три кръста, защото знаем, че са били три кръста.
На един от тях е разпънат Исус Христос и от двете му страни са били двамата разбойници. Когато намират трите кръста, как разбират кой от тях е на Христос? За да проверят това нещо, според легендата, довеждат един болен човек, когато полагат на всеки един от кръстовете и полагайки го върху кръстът, върху който е бил Христос, той моментално се излекува. И ето по това те разбират кой е истинския кръст, за да могат върху него да основат всъщност тази базилика.